Аре, давай, бе. Ай, че ми се дохога. Оръжието е 7 кг. Може ли да ти И прекъсна? е тежко. Давай. Не защото е тежко. То е тежко, защото е тежко, защото е отговорност. Това е дълг. Когато си на бойното поле, Чайчик забрави. твоите противници са по-умни от теб. Виждам само бяло. Твоите противници са по-умни от Чакай, теб. да. Трябва да правиш така с автомат. 100-200 метра. 100-200 метра. Така да ги избазикаш, ма ако да ги избазикаш, ти ще ги убиеш, бе. Познаваш филката. Филката много се гордея с него. Трябва да пие. Ей, сега като се кача, ще ударим 2 ръки с него. Няма как да го лъжа. Чай ще забравихме с чиката. Къде е тя? Няма. А пак познаваш филката за 20 път. Ти я познаваш, ти го познаваш, ама не искаш сега ми кажеш. Не е хубаво, няма проблем. Та, ей ти за палката, човек. Поляхме бока голям. Разбираш? Доброто. Събери се, момче!